падане на това вярване. Да го поставим под въпрос. Истина ли е това вярване? На 100% ли е истина? Мога ли да бъда абсолютно сигурен, абсолютно сигурна, че това вярване е истина? Тук има ли факти, които доказват, че това вярване е истина? И има ли факти, които доказват точно на обратното? Извадете фактите, които доказват, че това вярване е истина и ще видите, че тези факти всъщност са породени от самото вярване. Тук намерете всички факти, хора, случки, които доказват обратното. Това е много важно, за да докажем на нашия мозък абсурдността на това вярване и че то в крайна сметка не е истина за абсолютно всичко и абсолютно всеки път. И да обориме по всякакъв възможен начин това твърдение. Както казах, фактите, които доказват, че то е истина, при мен са доста по-малко. Ето, не ми се е получило в дадена ситуация, но фактите, които доказват, че това вярване всъщност не е реално и не е истина, са доста ситуации, в които пък ми се е получило. Така че това, че веднъж нещо не е станало, не значи, че това обобщено винаги ще бъде така и няма да ви се получи никога нищо в този живот. Така просто да докажем на мозъка, да осъзнаем, да видим нещата отстрани, че това ограничаващо вярване всъщност не е реално и не е адекватно за абсолютно всяка ситуация в нашия живот. Следващ въпрос, който да си зададем е: как реагирам, когато вярвам, че не съм достатъчно добра? Как реагирате вие, когато вярвате в това ваше ограничаващо вярване? Когато се мислите за недостатъчно добър, за недостатъчно подготвен, за недостатъчен в дадена ситуация? Тук може да са неща като отказвам се, не се опитвам, самосаботирам се, обвинявам се и естествено не предприемам действия. Избройте вашите начини на реакция при това ограничаващо вярване. Следващия въпрос е: коя бих била аз без това ограничаващо вярване, без тази мисъл? Кой би бил ти, когато това ограничаващо вярване го няма в твоя живот? Какъв човек? Може би човек, който ще опитва различни неща, ще изследва в какво е добър,